Здравейте, приятели! Здравейте! Надявам се, че сте добре и четвъртъка върви успешно за всеки един от вас. Аз съм на едно много прекрасно място и реших, че момента, тъй като так му говорих и ме питаха какво да правя, търся 10-11 години съм на едно и също работно място и имам нужда от помощ. Това е едно доста, стандартно от една страна запитване и нестандартно от друга, защото живеем във време, в което хората или много често сменят работата си, или пък по различни причини са били доста дълго време при един и същи работодател. И ако вие сте в позицията на това да се чудите на как да подходите, дали е добре да сменяте работата по-често или пък да търсите нови възможности след година, 2, 5, всъщност тогава имате нужда именно от кариерния ментор, какъвто съм аз. Това, което мога да посъветвам всеки е да разбере за себе си първо дали е щастлив в момента с това, което работи и има ли възможност да подобри сам условията, на които е в момента. Било то с повече задължения на работното място, било то с повече отговорности, които да поема. Именно с това мога аз да ви помогна, когато се чудите аз къде се намирам в момента, актуален ли съм на пазара и как да подходя, какво още да направя. Има много начини, с които вие сами можете да постигнете резултати, когато говорите и когато действате и когато, разбира се, направите една хубава стратегия за това как искате да се развивате занапред. Идеята на това, когато вече започнем някъде и когато се чувстваме комфортно на едно място, какво още би могло да ни се случи, за да сме достатъчно щастливи и да се чувстваме пълноценно. Много често хората идват при мен с въпроса: аз 10, 12, 15 години не съм сменял работа, какво да правя от тук нататъка, или пък има ли какво да се направи в момента с моя сегашна работодател. Разбира се, че винаги има и е въпрос на това първо да разберете стратегията, мисията на компанията, в която сте и разбира се да изградите един цялостен подход на това как работите в момента и дали може всъщност вашият менеджер да ви помогне и да бъде вашия ментор. Всички тези неща са съвкупност и са важни, когато вие можете и знаете на къде и как да поемете. Именно с това аз мога да ви помагам и да съм дясната ви ръка, защото моят опит ми дава увереността и сигурността да съм видяла хиляди менеджери и различни екипи и как работи устройството на една по-малка или пък много голяма организация, каквито са големите корпорации или пък българските по-малки работодатели. Истината е, че има тактики, с които можете да направите и сегашното си положение в пъти по-добро и да постигнете удовлетворение и нови резултати и с ресурса, който в момента имате. Много е важно да разберете какво притежавате към момента, какви знания, с какви хора работите и съответно да идентифицирате възможността за по-нататъчно развитие. Аз много вярвам във възможностите, които ние имаме, но не сме видели. Много често има всичко в нас. И аз ще ви разкажа една моя история преди около 5-6 години, когато аз се намирах в дефицит на работа или бях без работа около 6 месеца. И тогава мозъка ми беше по такъв начин затворен, че аз чаках нещо да се случи. Имах едни определени очаквания в началото, че трябва еди как си да вървят нещата. Съответно отказвах оферти и всъщност 6 месеца по-късно тепърва започнах работа и когато започнах да действам, се случиха нещата по начина, по който наистина съм си ги представила. Но трябва ли да чакаме всъщност 6 месеца или повече, за да започнем някаква стратегия, да започнем да изкарваме пари от това, че имаме свободно време и така нататък. Истината е, че ние можем да правим хиляди неща, с които първо да сме полезни на себе си, второ да изкарваме пари от тези неща и трето да даваме стойност както на хората около нас, така и
за нас самите. Това ми помогна естествено да стигна до позицията менеджер човешки ресурси, да развивам себе си, екипите с които работя, но опита, който придобих тогава за 6 месеца без работа, е един безценен момент в живота ми, който обърна съзнанието ми и ме накара да търся как да подобрявам себе си всеки ден по всякакъв начин, било то в работен аспект, било то в личен, защото няма какво да се лъжим. Когато работим по себе си, работим по всички други сфери в живота. И много често, това е, например, част от коучинг, методологията и подхода, че много често, когато можем да повдигнем една сфера в живота си, дори с малко, съответно тя влияе на всички останали и реално вдигаме ефективността по различните, дали ще е в оценка, самооценката, работа, финанси, лични отношения. Така че аз много се радвам да чуя на всеки един от вас дали било то проблема, историята или момента, в който се намира и да работим с много конкретни и ясни стъпки за излизане от самата ситуация. Често така виждам хората, не знам какво да правя, нищо не ми върви, а всъщност много малко трябва, за да тръгнат нещата в обратна посока и да обърнем реда на мисли. Така че помислете си, доволни ли сте на работното място? Щастливи ли сте? Дали само работното място е това, което ми пречи? От какво имам нужда в момента? Има ли някакъв проблем, който ме тормози, който ме кара да заспивам много късно вечер, или пък който ме кара да бъда немотивиран през деня, да отлагам постоянно? Всичко това е свързано с нещо, което може да се подобри и има решение. Най-хубавото на всички проблеми, които имаме обикновено е, че за тях има решение. Обикновено решението всъщност е в пъти по-удовлетворяващо, отколкото да се вглъбим само в проблема. То естествено, че е така, но мисълта ми е, че има неща, които ние много лесно, още тази вечер, можем да направим, за да подобрим цялостното състояние, в което се намираме. Помисли и ти самия къде се намираш, какво се случва около теб. Има ли нещо, което искаш да направиш по-добре и какви са малките стъпки, за да те накарат, или пък какво е това, което искаш да постигнеш още на момента. Когато идентифицираш сам за себе си, имам нужда от помощ, това е най-щастливия момент в деня, защото ти си разбрал къде е проблема и съответно можем да намерим къде е решението и по какъв начин да подходиш към него. Има различни тактики. Знаете, аз съм вече сертифициран коуч. Има различни тактики, с които можеш да подходиш към една ситуация и да вземеш максимум от нея. В наши дни, в момента се радвам, когато имам проблеми, защото намирам решение и ме прави изключително доволна и щастлива от това, че вау, ами аз научих нещо, имам подход, мога да го споделя с хората и в мечтата си в момента да направя така, че все повече хора да работят и да правят това, което ги прави щастливи и да съм част от този път, ме зашеметява от, идеи, от възможности и откривайки възможности в проблемите е един прекрасен начин да живееш не само на работа, а и в личните си отношения и подходи с хората, с които ежедневно общуваш и комуникираш. Така че много ще се радвам, пишете ми на лично съобщение, пишете ми дори ако искате просто с това аз не знам къде ми е проблема, може ли да разберем и тогава да решим дали има нужда от мен или пък има нужда само от самите вас. Понякога не е нужно да търсите външна помощ, а да използвате целият ресурс, който притежавате вътре в себе си. Всички тези знания, които научаваме в работата си, в университета, в училище, реално ни правят много стойностни и можем да направим така, че мозъка да работи в наша полза, проблемите да работят в наша полза. Много се радвам, че има и така хора, които в момента ме гледат и бих се радвала да дадете по едно плюсче. Имало ли ситуации, в които или пък сега сте в ситуация, в която не знаете на къде да се обърнете, не знаете какво да направите. Се радвам да
обсъдим или пък да ми зададете въпрос, винаги можете да ми пишете и на лично съобщение, и в групата, и на моя профил с проблемите, които ви вълнуват, или пък с това да идентифицирате дали имате въобще нужда от някой, който да ви държи за ръката в момента, в който от това имате нужда. Подкрепата всъщност е от решаващо значение и винаги има един страничен поглед, който, поглеждайки ситуацията, поглеждайки вашата ситуация отстрани или пък помагайки ви вие да застанете отстрани на нещата, тогава виждате, че има много решения и много различни подходи, с които да тръгнете и да стигнете до там, където искате. В момента, ако се намирате в блатото, със сигурност, ако някой ви даде сламка или клечка да се хванете, вие ще се хванете с две ръце. А пък аз съм този човек, който иска да ви подаде цял клон, за да може да излезете от състоянието, в което се намирате и да живеете по начина, по който искате. За мен работата винаги е била много важна част от моя личен живот, от моето лично развитие. Това, което ме е дърпало напред винаги и с радост ще споделям всеки един опит от тези вече всъщност 20 години професионален опит, 12 от които в развитието на хора, подбор на персонал, развитието на екипи, идентифицирането на това кой в какво би могъл да бъде добър. Винаги съм свързвала точните хора с точния бизнес и обратното, и това всъщност ме прави изключително щастлива и доволна. Ако трябва да съм честна и благодарна за това, че съм помогнала на някой, който в момента е бил в едно незнание, в ситуация, в която търси решения или пък търси някой, който да го ориентира. Кариерното ориентиране е една материя, която съм изучавала дълго време и съм видяла как хората първо преквалифицират себе си. Истината е, че можете да се преквалифицирате, можете да смените индустрията, може да смените компанията, стига да имате просто правилните очи за това, да гледате в правилната посока. Това е като в личните отношения. Когато не сте добре с някой, или вътре можете да намерите правилен подход и да направите нещо ново, за да се подобри ситуацията, или ако това вече е невъзможно, тогава сменяте човека или пък състоянието, дали сте обвързан или не обвързан. Това е същото с работата. Както на всеки един човек, който е бил при мен на интервю, съм казвала, не е важно само ние да харесаме теб. Важно е ти да харесаш нас. Това е един взаимен процес. Когато даваш, получаваш. И когато получаваш, даваш. И в някои моменти даваш малко повече, в други моменти получаваш малко повече. Въпрос на ситуация и въпрос на това да можеш да знаеш, че има момент, в който трябва да дадеш или да получиш повече и да му се радваш на този момент. Вие радвате ли се на това, което правите сега? Има ли нещо, което ви тормози? Или пък въпроси, които обикновено това, което и самата аз съм била, менеджера ми не ме разбира, те искат само да взимат от мен, те искат нищо да не дават, не ми увеличават заплатата, чувствам се неудовлетворен, колегите са кофти. Всички тези състояния имат решения и те са много лесни и прости, стига да знаете на къде и с кого да тръгнете по пътя за решението. Много се радвам да ми пишете на лично съобщение или пък да пишете на страницата или под този пост. Има още един пост, който можете да видите, който е от онзи ден и е въпроси и отговори. Там говорим наистина и за различните индустрии, за това как хората казват няма работа. Как да няма работа? Работа има за всички и то по 2 работи на човек може да се намерят. Въпросът е дали е точното място. Истината е, че когато имате една цел да постигате и да гоните, тогава дали ще е по-добре платена, дали ще е по-малко платена, има варианти за втора работа, има варианти, с които да помагате на това, което правите и в момента на сегашното си място. Стига да знаете как да го поискате и как да го изкомуникирате. С това винаги мога да съм ви полезна, защото аз съм била неведнъж в такава ситуация. Знаете, разказвала съм ви, работила съм и в България, и в Малта, в Коста Рика, в Виетнам, в САЩ. Проблемите на хората са доста близки. Естествено има различия в менталитета и в културата. Здравей, Силвия! Но хората сме по същността си доста
еднакви и всъщност, знаейки как да използваме собствените си ресурси, когато познаваме пък колегите си, как да използваме и цялата група, за да стигнем до това, което ние самите искаме, е абсолютно възможно, реално и осъществимо. Вярвам във всеки един от вас и вярвам, че всеки може да постигне това, което мечтае и да работи това, което мечтае. И съм убедена, че с много малко побутване или правилна стратегия или един правилен понякога ритник е възможно всъщност да получите именно желаната работа, да сте в най-хубавия офис, който искате, или пък да сте в този хоум офис, който сте си направили, но пък с много по-добри условия. Така че, вярвайки в това, всеки ден работя за вас. Все повече консултации правя, все повече виждам как хората се радват на това, което постигат, изпълняват си така зададените цели, искат да се представят добре. Когато имаш мотивацията ти да си добър, тогава се случват работите по правилния начин. И пак ще напомня, когато идентифицирате приоритетите си, тогава сложете и целите да са ориентирани с тези приоритети. Ако просто си мислим, че искам по-добра работа, обаче всъщност за мен са важни много други неща, тогава намирането на по-добра работа става невъзможно. Или пък все нещо куца и все нещо не се получава. А всъщност за нас е важно нещо друго, което не получаваме като ресурс или пък не си го набавяме по правилния начин и тогава сме неудовлетворени по всички други параграфи. С коучинга именно това видях, че мога да ви помагам и в това и реално едното прави съвкупност и тръгва всичко нагоре. Дали ще е това, че нямам достатъчно мотивация, дали пък съм в състояние, че се чувствам недостатъчна като човек или като жена, дали ще е в това, че имам проблем с парите, с задържането на пари, дали ще е проблем с това, че се чувствам неудовлетворена в семейните си отношения, а всъщност може би съвсем друго нещо. Обикновено хората идват с едно запитване, а се оказва, че проблемът е на съвсем различно място и намираме правилното решение за конкретния човек. Панацея една и съща за всички няма. Но е много важно и всички всъщност се стремим в това да сме щастливи на работното си място и щастливи в кожата си. И когато това се случва, всичко друго остава на заден план, всичко се нарежда по начина, по който ние искаме. Така че беше ми много приятно. Ще се включвам все по-често. Пишете ми с теми, които са ви интересни и бихте искали да засегнем на едни такива срещи. Разпространявайте това, което аз правя. Чувам много добри отзиви, така и хора с много давна съм си мислил да ти звъна, мислих си тук да направя нещо или пък имам нужда от такъв човек, който наистина да ми помогне да направя едно по-добро CV, защото аз имам много знания. Аз съм математик, статистик, аз знам, бил съм в рекламния бранш, обаче от тук нататък след 10-15 години какво да правя? Или пък в момента, знаете всички младите хора от университет, от училище, на къде да тръгна, какво да правя, как да се ориентирам, кой ще ми даде шанс за първа работа. А реално има много стъпки, които да предприемете и да бъдете най-добрите сред добрите. Трябва да сме различни, да се отличаваме с нещо и най-хубавото, когато се отличавам, аз когато виждам CV-та и чета и търся хора, за мен е важно човека да се отличи, но да се отличи с качество. И когато качеството надделява над всичко, всеки един работодател, колега би бил готов да ви помогне, дори да ви препоръча на друг негов колега или друг работодател, който той познава, защото вие имате стойност. И когато носите стойност, със сигурност вие сте желана и всеки ще потърси начин да ви даде от неговия ресурс. Т.е. използвайки вашия собствен, можете да използвате и на хората около себе си. Когато работите или горите в една кауза, вие знаете, търсите някакви варианти. Всички се опитват да ви помогнат. Искат да ви дадат и те от тях. Защото виждат, че вие наистина се борите за това, което искате, горите в него, вярвате и нещата се случват. Аз самата съм в такава ситуация. В момента много от моите познати приятели, ти знаеш, има тук един човек, може ли да ви свържа, той търси помощ. Реално, когато знаеш, че има кой да ти помогне, става много по-лесно да тръгнеш
първо да търсиш от него помощ и второ, когато виждаш, че някой гори в нещо, искаш да му помогнеш и на него, но пък и му се доверяваш, че и други хора могат да се възползват от неговата помощ. И това става един кръговрат на хубавото, най-общо казано. И когато има такива случки, когато можете да използвате за референция всяка една такава и се завъртите в един по-положителен кръг, нещата стават повече от прекрасни. Четвъртък, Благовещение, между другото, честит празник на всички и искам да ви пожелая първо много избрани хора да влизат във вашите домове, както във вашите офиси и във вашето ежедневие. Пускайте тези, които има защо да ги пуснете вътре във вас, но и давайте на тези хора, давайте им обратна връзка. Когато някой човек, тинейджър, младеж, ви попита, ти какво работиш, дайте му представа, кажете му какво правите. Или пък ако имате колега, който е в ситуация, която в момента се чуди какво да прави, или пък вашата леля, чичо, майка, баща, брат, сестра, има хора, които могат да им помогнат. Аз съм един от тях, разбира се, но далеч не съм само аз. Имам прекрасни колеги по различни компании. 12 години съм давала съвети на хората, това как да представят себе си, какво да правят с CV-то си, към коя компания да се обърнат. Търсете средата, която може да ви помогне и да ви издърпа с този хубав клон голям от блатото, в което се намирате, или поне. А и другото, което може да не е блато, а всъщност да сте вече излезли оттам, но вие да не го знаете и да не го усещате. Така че, завъртайки средата около вас, това ще ви помага да измъкнете себе си. Ще ви пожелая един много красив завършък на четвъртъка. Пазете се семействата си, доколкото е възможно, пазете ги, пазете и себе си, но развивайте. Развивайте това, което имате. Вътрешния ресурс е безценно, знанията, опита ви, никой не може да ви ги вземе. И всеки ден прочитайте по нови 10-15 страници. Най-якото, че такъв човек като теб дава съвети. Адекватни, позитивна енергия. Много ти благодаря, Ванка. Много ми липсваш, не сме се видели отдавна, ще се радвам да се чуем скоро. Много ви благодаря на всички за подкрепата. Истината, че аз имам нужда от такава в момента и всеки, който ме подкрепа, за мен е като едно голямо сърце, което ми дава сила и желание да действам, а пък аз ви дам от моето голямо сърце. Чао и до нови срещи! Благодаря ви!